Честита нова година! Пожелавам ви най-вече здраве, спокойствие и много успехи. Нека новата година бъде по-добра, по-стабилна и по-смислена за всички ни. Това е първото видео за годината и реших още в самото начало да ви разкажа какво предстои в канала през 2026 година, какви промени съм решила да направя и защо смятам, че те са важни не само за мен, а и за вас, като хора, които ме следват. Това видео няма да е сензационно, няма да е драматично, както няма и да правя чудеса в него. По-скоро това ще е един спокоен разговор. Разговор за посоката, в която да вървим заедно през новата година. До момента каналът беше основно информативен. Говорихме за живота във Франция, за системата, за административни неща и друга полезна информация, която често липсва на едно място. Това съдържание ще продължи, но с времето започнах да усещам, че само информацията вече не ми е достатъчна. Защото да знаеш нещо е важно, но да можеш чрез това знание да помогнеш е още по-ценно. И точно от това усещане се роди идеята канала да влезе в нов етап. Етап, в който съдържанието не остава само на екрана, а има отражение и в реалния живот. От 2026 година 10% от всички приходи от двата канала Франция за българи и Код Криминален ще се отделят за благотворителност всеки месец. Това не е кампания, не е временна инициатива и не е нещо, което ще се прави докато има настроение. Това е принцип. Докато тези канали съществуват, част от това, което те генерират, ще се връща обратно към хората и каузи, които имат нужда от подкрепа. Тук искам да съм напълно ясна. Ако някой от вас има желание лично да дарява пари, моля, правете го директно към съответната кауза или организация. Ние не приемаме пари, не събираме дарения по лични сметки и не посредничим между хора и каузи. Причината е една, искам всичко да е прозрачно, чисто и без никакви съмнения. Подкрепата от канала ще идва само от тези 10% от приходите, за които говоря тук. Решението няма да бъде мое. Вие ще предлагате каузи в коментарите под видеята. След това аз ще пускам анкети в YouTube, в Facebook и в Instagram. Каузата, която събере най-много гласове, ще получи средствата за съответния месец. Така няма да има лично решение, няма да има задкулисие, няма да има съмнение. Решението е на общността, а е време и българите да направят някаква общност, както другите народи. За да има доверие, трябва да има яснота. Затова ще показвам какви са приходите всеки месец, каква сума се отделя и към коя кауза отива. Без заобикаляне, без неясни обяснения, без повярвайте ми. Всичко ще е видимо и проверимо. И тук искам да подчертая още нещо много важно. Каузите могат да бъдат както за хора, така и за животни, приюти и организации, които се грижат за тях. Няма да има разделение на по-важни и по-малко важни. Ако има нужда и има смисъл, ще има и реална помощ. Тази идея важи и за двата канала. В Код Криминален съдържанието ще бъде почти изцяло със случаи от Франция, а линкът към канала ще намерите в описанието. Независимо кой канал гледате, подкрепата работи по един и същи начин. Повече гледания, повече приходи, повече помощ. И още нещо, което е важно. Не очаквам от вас да дарявате пари. Не очаквам абонаменти от чувство за вина. Не очаквам нищо на сила. Достатъчно е да гледате и ако прецените, да споделите. Това вече е помощ, която е напълно достатъчна. Искрено се надявам тази инициатива да продължи дълго и се надявам и други създатели на съдържание да направят подобни стъпки. Аз лично ще подкрепя всички подобни канали. Не заради тренд, а защото когато сме повече, ефектът е по-голям.
След всичко това идва ред на въпроса, който много от вас си задават. Какво предстои като съдържание? Планът е ясен и до някъде реалистичен. Всяка седмица предвиждам едно видео в канала Франция за българи, едно криминално видео и едно видео от курса по Canva. Canva не е само за дизайн. Курсът ще е насочен към практични неща, фактури, документи, оферти, формуляри и така нататък. Особено полезно за хора с малък бизнес или микрофирми, които нямат възможност за счетоводител. Освен практичните документи за микрофирми, курсът ще бъде полезен и за хора, които се интересуват от Print on Demand, дизайн на продукти и създаване на съдържание за продажба. Ще покажа как с Canva могат да се правят дизайни на тениски, чаши, плакати, принтове и дигитални продукти, както и оформления за книги. Ще има съдържание и за хора, които искат да правят книги чрез KDP, като детски книжки, тетрадки, дневници, книжки за оцветяване или друг тип съдържание, което може да се публикува и продава онлайн. Идеята не е теория, няма да е ето как изглежда, а ето как се прави стъпка по стъпка. Без сложни програми, без скъп софтуер, с инструменти, които са достъпни за всеки. Това е за хора, които искат допълнителен доход, защо не да се превърне и в основен в последствие, или пък искат да пробват нещо ново, или просто искат да правят някакво свое съдържание за собствено удоволствие. Освен това, планирам да направя каталог с български малки бизнеси във Франция, а по-късно и в съседните държави. Идеята е проста. Когато търсим услуга или продукт, да можем да намерим българи и да подкрепим сънародниците. Включването в каталога ще е напълно безплатно. Във Фейсбук продължават рубриките в събота, знаете ли, че в неделя познавате ли Франция? Всеки ден кратък френски за ежедневието. Може да ни намерите в Instagram, X и съвсем скоро и в TikTok. Но понякога може да има и закъснение. Работя, имам деца, нямам помощ, но имам желание и ще дам максимума от себе си. Ако имате интерес към Canva или каталога, напишете Canva или бизнес в коментарите. Предпочитам коментарите пред лични съобщения, защото така виждам реалния интерес, всичко е на едно място и никой не остава пропуснат. Искам пак да повторя. Абонирането за канала, включването в каталога или курсовете, всичко е абсолютно безплатно. Благодаря ви, че бяхте тук, че гледахте и че споделяте. Заедно може да направим нещо истинско и смислено. Благодаря ви и до следващото видео.